И какво става, хора? Аз съм Димитър и в това видео, как се видяли заглавието, ще играя в Fortnite от контролер за първи път. Така че, ако искате още клипове, може да ставите пълно харесване и да се абонирате за канала с камбанката. А сега ви пожелавам приятно гледане. И така, пичове, ще играя Reload, за да ме е по-лесно. И успях да си направя настройките, които мисля, че ще ми бъдат най-удобни. И също така напишете в коментарите ви от какво играете Fortnite. От клавиатура, мишка или от джойстик. Аз честно да ви кажа, за първи път ще играя Fortnite от джойстик. Вече от 5 години играя Fortnite от само клавиатура и мишка. Така че да видим, това според мен ще е доста интересно, честно да ви кажа. Чакаме да ни пусне в игра. Докато чакаме, пичове, и може да оставите пълно харесване и да се абонирате за канал с камбанката. И така, да видим сега, пичове, къде ще успеем да кацнем. И наистина не знам дали изобщо ще успея да направя поне един кил в тази игра. Значи така, клякам. Взимам оръжията с... Само защо не ми е ясно защо не ми е включен мерника. Така е, това вече е мерник. Значи така сменям оръжие. Окей, ще видим какво може да направим. И пичове, мисля с което ме мапа. Нямам се на идея, пичове, но ще кацна. Забравих името на тази кация, но кацам ето там. Така, да видим какво ще направя. Окей, кацам тука. Така, тичам. Окей, пистолет. Помпа, ама не е много добра. Ето чест. Майкъл. Така. Пием на бързо 2 минута. Изживаме този бърст. Как се отваря инвентар? Аха. Така и това го изфърнам. Добре. Тук чувам доста често едно... Не знам как да се кача. Това успях да го отворя и ми даде по-хубава помпа. Чайте, че аз пак забрах. Добре, така. Тази помпа е дропвана, така. Отивам да пробвам да се сбия с някой. Тук чувам... Чувам, че се снайпват. О, първият ми кил. Майко, не мога да вярвам. Как се кляка? Значи така трябва да слайдвам. Окей. Така обаче съм сигурен, че имаше още един пич. Тук е... О, майко! Според мен се личи, че не съм играл от джойстик. Окей. Омага, успях да се боксна. Как се питаните? Окей, чакай. Чакай, братле, в смисъл, не знам как се играе игра. Оу.
да го убия? О, мага! Умирам! Не знам какво правя, пълно. Чакай, бе, братле. О, майка! Как се ресета? Пичува, успявам да направя буквално. И аз не знам какво, ама съм на супер малко кръв. О, слурп. Майко, пича. Имам 5 кила. Не мога повярвам. Така. Хилнах се. Добре. Тук буквално ми върза, пичове. Презареждам. Оф, майко! Правим на пълни патрони. И това, добре. Майко. Право няма да ми. Как изобщо успявам да оцеля, не знам. Умри. Yes! О, мага! Thunder Bomb! Пичо, имам 7 кила, това просто не мога да го повярвам. Какво се случва? О, не, човек! О, мага! Как се отваряше инвентар? Така. Дай ми го това SMG. Окей. Чувам човек. О, мага! Пичове, какво се случва? Така. Не съм ви казал, много съм напрегнат. Не знам какво се случва. Дори не знам как имам. Колко са? 8 или 9 кила, пичове. О, не. 26. Като вече ще ме убие. Клякай. Окей. Пичове, да ви призная, преди да почна да играя за грях. Не. Пичове, имам 10 кила, това просто не мога да го повярвам. Какво се случва? Това аз ли съм? Обаче пак нямам много кръв. Пичува, имам 10 кила. И пак повтарям, че играят джойстик. И то за първи път. Пак ви казвам, преди да започна видеото, направих една игра. За поне да знам нещо, да не съм пълен неандерталец. Ето вече ще ме изкърти. О! Нямаше как почува. Не съм доволен. Сега се ребутваме. Къде се намирам? Тук кацам просто, защото виждам някакви оръжия. Оп.
tactical. Още един кил. Направо тим да им взимам булата на тях. Майко. Пичуе наистина. Скар. Така. Взимам тъндър помпата. Стойте само. Така. Искам да изпия 2 минута. Добре. Мога пичове. Имам 11 кил. Не! Фак. Просто какво се случва? Виждам човек. 55-52. О! Още един кил. Майко. Ще взема селската. Взимам селската помпа, гайс. И ето това е SMG. Тук виждам нещо лилаво. Окей, не ми трябва. Така, пичове, имам 12 кила. Което просто не мога дори да го повярвам. И всичко това пичове го правя джойстик. В смисъл. Оу, него ли оцелих или колата? Чакай. Той ме беше убил. Ела, рати от нас цела пич. Чакай. Айде. Фух. Презареждам скара. Помпата. Оу! Айде! Майко пичове. Колко човека остават, нямам се на идея. Защото просто радара ми е много малък и не виждам. Добре, взимам минита. Малко метките. Да имам. Презареждаме скара. То ми изглежда много добър за мен. Ого, той е мръщ. Той може да го убия. Аре бе! Ей, пичове, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да след пълно харесване и да се абонирате за канала с камбанката. Аз бях Димитър и се чуваме до следващия път. Благодаря за гледането.